Българския съветски съюз ще вървим неотклонно по Димитровски път. Смяна на почетната стража пред мавзолея на другаря Димитров. Ние ще останем до край верни на неговия най-голям завет. Да пазим като зеницата на окото си братската дружба със Съюза на съветските социалистически републики. Днес целият трудов български народ приветствува и сърдечно благодари на Сталин, гениалният продължител на великото ленинско дело, и на благородния съветски народ герой за всестранната неоценима помощ в защитата на нашата свобода, независимост и държавен суверенитет против англо-американските империалисти и техните презрени слуги. През градовете на Марица стана тържественото откриване на едно от най-смелите и грандиозни предприятия на Отечествения фронт, градът Димитровград. Димитрово, трудещите се от миньорския град, с който безсмъртният наш вожд и учител Георги Димитров бе кръвно свързан, посрещат другарката Роза Димитрова. Безгранична радост миньорите от Димитрово видяха на своята трибуна другарката на този, който в най-мрачните дни на фашисткия терор ги воодушевяваше в борбата за тържеството на октомврийските идеи в наша страна. На 7 ноември преди 44 години оравейните залпове на Аврора възвестиха на целия свят началото на нова ера, тържеството на великите идеи на Маркс, Енгелс и Ленин, победата на първата пролетарска революция и раждането на първата социалистическа държава. Благодарим ти, любима партио, за радостното и щастливо детство, за още по-щастливото ни утре. Този площад помни призивните думи на великия син на България, Георги Димитров, и озелените от радостта лица на трудовите хора. Помни техните рапорти от задъхания ход на строителните петелетки. И днес кънти от мощта на вярната стража на нашия мирен труд. Втората годишнина на Великата октомврийска революция бе тържествено отпразнувана в цялата страна. На 7 ноември още от ранна утрин Германия открои и изпълниха пътищата на Новопазарско, за да отидат да честват в град Нови пазар празникът на цялото прогресивно човечество Великият октомври. Той е тържествен час, ние българите си кълнем да крепим с всички сили съветско-българската дружба, само с светлите бъднини на България. Пред легацията на Съветския съюз. Безкрайна колона работници, служащи младежи манифестират своята любов и възхищение към народът на Великия Съветски съюз, към партията на болшевиките, към безсмъртното дело на Ленин и Сталин. 24 май, ден на славянската писменост.